Знаете ли, че е възможно да се случи връщане на времето назад? Връщането на времето назад не е просто случайен процес или предизвикан от някой от нас или група хора или машина на времето. Това е нещо, което се предизвиква от самия Бог. И под връщане на времето назад имам предвид не просто, че ще се върне времето и хората отново ще преживяват същите събития, някои ще си ги спомнят, други не или нещо подобно. А под връщане на времето назад имам предвид тотално обръщане на хода на събитията, които са се случили. Ще дам елементарен пример. Случва се ядрена война. Целият свят или почти целият е унищожен още от първите изстрели на ракети. Бог решава, че трябва да върне времето назад преди изстрелването на ракетите. Разбира се, връща го. И тогава променя събитията тотално. Прави такива събития, че ракетите просто не биват изстреляни. Това е просто елементарен пример. Колко, кога и как и колко назад ще се върне времето и до коя точка на пресичане и на събитие, това най-вероятно си знае самият Бог. Много хора с дарби, говорещи с Бог или други гадатели и други подобни, знаят, че това се случва и че се е случвало. Някои от тях дори говорят за конкретна бройка. Не мисля, че повечето от тях са прави, но това е друга тема. Важното е, че събитие по връщане на времето назад и променяне на хода на събитията и на историята е имало и ще има. А случайно да сте разбрали, че такова връщане на времето назад имаше преди няколко седмици. В най-скоро време беше. Сега е моментът, които са гадатели и говорещи с Бог и други подобни хора да проверят това, което казвам. Само че този път събитията, които наложиха това връщане на времето назад, не бяха тук на Земята, не точно тук. Този път събитията, налагащи връщане на времето назад, бяха отвъд. И под отвъд имам предвид точно отвъдното или така наречения астрален свят. В астралния свят се проведоха множество нападения от тъмни сили и енергии. Някои от вас сигурно усетиха такива и на Земята. Тези тъмни сили и енергии бяха понападнали доста силно цялото човечество на Земята и не само, но и в астралния свят дадоха своето отражение и то в още по-голяма степен. Както на повечето, така и на мен в този случай с лекота не ми се дават точните събития, за да разбера какво точно е станало и с каква сила, за да се наложи самото връщане на времето назад. Но разбрах за тези нападения. Много вероятно е някои от тях да са имали фатален край за голяма част от населението, което се намира в астралния свят. Това последното е само мое предположение. Някои от вас твърдят, от вас имам предвид гадатели и хора със способности, че скоро време ще има война в астралния свят. Дори в момента текат такива войни там. Това е вярно. Но в момента в тези войни не участват всички войни на астралния свят, а само някои от тях по определени причини. Явно тези, които участват, са се провалили в някои отношения, за да се налага такова връщане на времето назад. Искам да се обърна към всички астрални пътешественици и войни в астралния свят. Бъдете на щрек и бъдете готови, ако ви повикат да участвате в поредната битка. Предстоят още битки, поне 4 със сигурност в най-скоро време. Дали ще спечелим, зависи само от нас. Желая успех на всички войни.